часа 6:30 и се запътваме към Крушуна. Събор, 5-та генерация, фест. След Правец, преди Ябланици. Какво е бе? Събор без пътна помощ. Коли в момента ние сме едни от първите. Ще се включим след малко, че е много сложно. Почти е готова шатрата. Курсите и ще бъде интересно, ще се включим след малко за програмата. Само кавързали за двете шатри с свински опашки. Ръчкаме оня подслик. Бензин, вие напълнихте цялата поляна. Но няма проблем, то минава през термална обработка. И в момента е фал. Който разбира, тук се спира. Така. То миналата година взе награда. Това е. Какво си така? Нали? Хронометра готов е, се чуе и съответно крик. Джантата е чисто ровна от тази хронометра. Сега ще има вкус на скара. Ти да не ми че съм гледал, бе! Започнахме да прибираме. Ето го нашия наргилист номер 1. Нашите коли идват. Сега ще натоварим. Ето, сганахме и шатрата. Здравейте, сега е часа 6:30. Станал съм в 5 и се запътваме към Крушуна. Там има събор, 5-та генерация, фест. И ще отидем. Ето ги останалите колеги. Отиваме там, ще ходим на скара, ще ходим видим колите, ще разгледаме как е събитието. Надявам се да не е много кално. Не знам колко път до там, обаче Ловеч почти до Румъния и ни чака бая път, ние от София тръгваме. Това е групата. Вече се събрахме. И сега ще тръгваме. В момента сме след Правец, преди Ябланици. Коли, ама единия е с трошък мотор, другия е безброни, третия е за основен ремонт на мотора. Четвъртия колата му у нас, ама него го нема. Абдикира, бе! И пети го удариха. Това ти казвам, в момента ако беха всички коли, това щяхме направим. И петия го удариха. Тук става въпрос, че от нашата група сме 7-8 коли, като повече от половината са у сервизи, те са на ход. Направо всичките са там. Всички са на сервизи. Даже Ицо в момента 8-9-500. да, неговата E60 и тя е в ремонт. И всички сме 5 серии, обаче не са в движение. Но пак се събрахме тук някаква група от 7-8 коли. Не, 7 коли може би да сме. И отиваме към събора. Сега се събрахме и сме тръгнали. Вече ни чакате Данка, да е малко 400 км. 4 39-ки и една 34-ка. И ние с двете 60-ки, дет сме Team Stock. Team Stock, BMW купил алкохолизъм Team. И това е. И продължаваме на Ние сега като си изтърсим, вие ще казвам, ти по си вярвали с тия добре леши си. Оттам ще е пълно с 60-ки. Айде очакваме. Аз съм така обичам да краднем идеи. В момента, ето, част от колите знаят какво ще прави. Марти иска да снима клип. Да, Мария,
огледалото не може да фокусира. Наситих се на лъжите ти, на сърцето отразя. Ето го Марти. Не отиваме на Гърция, отиваме на Ловеч. За малко да направим луканка. Кучето ще остане на луканка и то направо като нищо. В момента чакаме. За нашето дали ти пише бебе ти? Чакаме в момента на Крушуна, сега ще влизаме в паркинга. Ето в момента там се плаща такса. 15 на човек. Дайте, петима сме. Петима, добре. А кажа, Бон, дали имате кафе? Ето, по 15 лева вход на човек, Кнап съм просто. Абе, вие бяхте по пресилно. което е съвсем адекватно. Ние сме друг клуб и ще видиш другата година какво знаме ще имаме. Ето колко много коли. Събрахме много 60-ки, 39-ки. Нали? И сега ще видиш риски. Добре, благодарим. Нали по 15? По 15. Добре, само да питаме за шатра. Има ли место къде си сложим? Горе ще питаме, добре. Добре, много благодарим. И запътваме се. Цигара, бе? Ето в момента получаваме някакви с програмата. Дай да видя. Това е QR с програмата за събитието, където влиза в сайта и показва колко часа, какъв евент има. Има всякакви евенти, се опитам да снимам повечето. Ще има много такива за... Също ще има за гласуване, коя е най-хубава, какво някакви такива неща на този линк. Напътваме се към поляната. Включиме се малко. Не мога да кажа, Данка, като караш напред, питай ги за шатра, какво е къде може да се бе, сложи и дали събор може да се без сложи да пътна не помощ? помощ. Все пак. Какво ще ги питам, опиниям ти, Пълне ако с не им харесва лопатата по гърбо. Качваме се в Какво момента ще на заплати, поляната. викам, ето... И там къде се опанахме миля път, бе, най-отгоре, то не има никой там. Се качваме Чудесно. в момента и се запътваме натам. Тук е хубаво всъщност. Това е кал. Има пейки с служили. Тук като ти с спирачката в машината едно. То много дяе вече. Успяхме да паркираме. Идват още коли. В момента ние сме едни от първите. Ето натам поляната е празна, ще се напълни след малко. Ето моите работници започнаха да сглобяват шатрата. Шатрата е двойна. И сега ще наблюдаваме процеса. Нека работят, нали? Затова им плащам. Разпълват един към десетка. Ето. Ето. Ето това е. Ама чакай, тук са, за какво се мъчваш? Ето. Те работа за 4 човека я извършват. Каза плътно до другата учение. Чай първо да не махни това, стига. Дай първо там да я опънем повече и преместиме. Добре. Дай, гледайте са, тия трябва да... Накараха ме да работя. Какво има? Разпъвайте. Чакай да... Да, нека демонстрира. Няма, трябва да се пусне малко. Това ни го разпъваме. Накараха ме да работя. Което не е много окей. Ау! И при мене. Абе, ние все едно, че сме 30 човека, бе. Там штракна ли? Да, штракна. Добре, сега се гледа човек плътнището. Чайте са. Тия според мен са заплатили. Шатрата. Абе, много лесно става, бе. Тялото в дъбок стръгна. И сега трябва да сложим плата отгоре. Сега ще е платището, обаче. Много яка. Накараха ме да работя. Всеки си фане по едно крайче. Така. Това е единия. Май Стефано, ти този телефон нямаш. Да бе, спокойно. И да трябва да изпускаме, че ще направим бело. Ще се включим след малко, че е много сложно.
Има някакъв прогрес. Чакай само, средния, другия не е. Една идея само. Имаме някакъв прогрес. Шатрата е почти готова. Дойдоха да ни помагат. Почти е готова шатрата. След малко ще я вдигнем. След малко ще я вдигнем. И започваме с барбекюто. След малко ще почне и програмата на конкурсите и ще бъде интересно, ще се включим след малко на програмата също така. Ще видите. Ще се опитам всичко да заснема. Сгубихме и масата и шатрата и искам да ви покажа нещо. Гледай. Камъка вързали за двете шатри с свински опашки. Скандални са. Скандални са. Я. Гледай. За другата шатра. След как ще щехме си има така на средата, щехме да се чуем по-добре. Това ми е любимото. Къде е ти там на средата? Нас пък хубаво. Продължават да идват още хора. Ние сме тук на входа и... Айде, айде. Да бутнем? Ще му каза след това, ще нафърля хора там. Вече ги нафърля. Аз това се притеснявах тук, като сме. Тия ниски коли да се... Нищо, поне всичко минава през нас. Тя да е от... Ето там виж, болт, два болта и гайка, една гайка. В момента сгубяват барбекюто. Искам да покажа нещо. Мисля, че преди малко го показах, но... Трябва да ми намерите нещо ги ръчкаме, оня клип. Снимам, Ево е другия оператор. Няма значение камерата или с каква техника снимаш. Важно е да не се отказваш. Аз в момента с телефона и с фотоапарата. Си екстраничен и гледат. О, да. Само като видят Нарочно не правим скарата от другата страна, да не правим почва и мизерия. Затова отзад си правим скарата. Да развалиме въздуха. Може ми трябва. Ние тук на средата на пътя сме застанали. Ще се включим след малко. Уважаеми българи, благодаря ви, че давате старт на този прекрасен празник тук в Крушуна. Пазиме всички ние в нас българското, пазим автентичното, момчета бъдете живи и здрави, до година пак да дойдете. Нали? Дай Боже всеки му. И така откриваме 7-ми подред събор на 5-та генерация. Да се готвят 6-цилиндровите бегачки, да пуснем от звук. Почваме с 6 цилиндра прекъсвачи, бензин. Къде ще ги събираме? Тука. Тука. Къде са участниците? Къде са колите? 6 цилиндрови бензинови машини. Да почваме да пръскаме Крушуна с звук и настроение. Обаче виж колко са бързи. Цак, цак, цак.
Слушай, палят колата и около газовата уредба цигарата. Всичко наред, момчета. Палете машините, 6 цилиндъра прекъсвачи. След това дизелите. Празника вече започна. Готино страхотно настроение в Крушуна. На здраве на цялата банда от American Trans. Така се прави. За да започнем да чуваме гласчето на БМВ-то. Ако нема рима, ударима рима. Така. Не дейте много да буксувате, защото никой няма може да си тръгне днес. Ги чакаме тук при нас. Както виждате, Е39-ки, Е34-ки, Е60-ки. Голяма конкуренция, голяма битка. Брачет, внимай само да не удари шефката, че трябва да е подарена на някой на 21 юни. Не ми гледай колата. Временно е мое. Момчета, пазете горивото, ще ви трябва. Откъде почваме? Как да им кажа, брат? Кажи ти! Пичове, моля да спрем! Що ли? Защото почваме отгоре. То не може всички заедно. Няма да има победител. Нали? Аз си предлагам да им даваме жена, да не се вземе някой скюбри преди това. Загрейте двигателите, не дайте прекъсваче на студено. Не, няма да се чуе, няма да тръгне. Are you ready? Как се казваш? Наско. Наско, какво да очакваме? За първи път ли е? За първи път! Дебют! Как е възснал гометът? Готов ли си? Айде! Колко децибела? Слушай. Добре. Сетих се. Мамо, 6 цилиндра бензин, вие напълнихте цялата поляна, бе. Мамо. Пожурък. Колко е резултата? 123.3. Готови сме, измерен сме. Мани, че ще дойдат от Плевен. За аплодисменти, за шум, за подсвиркване, кой каквото може, викове, крясъци. Така достойно приключва 6-цилиндровите бензинови. Давай! Давай! Кажа честно, войната от твоята втора проба беше никва. Много зле. Колко е резултатът? 111.2.
Марсел казва. Свободно стихче квартал. Давай се. Прави пиканкила, прави долу. Колко е резултата? 123.3. Кой ще дава газ? Здрасти. И ти си модерни работи, Светлио, много ми е приятно. Колко да очакваме? 100. Гледай как се прави на Лили Иванова. Айде, дай да чуваме твоите 100. Абе да те питам, там една стрелка за температурата, вярна ли е като даш така газ? Добре, че съм притесних. Почна да качва 150 нагоре. Колко даде? 3 единици. Тая прегря в момента. Карай! Гасете я. Тръгнаха да подават за прекъсване. Сега ще го правим. И малко прегря. Сток, ама верно сток. След пълна ревизия. Айде да чуем. 2, 3! Освикване, кой каквото може! Викове, крясъци! Така достойно приключва 6-цилиндровите бензинови бегачки от 5-та серия на 5 сили. Човека има бензин за хабене. Защото след малко при нас трябва да дойдат дизелите. Нали така? Дизелите. Yes. Видяхме нещата, как става. Да се готвят приятелите с дизеловите агрегати. Само да паркираме 6-цилиндровите. И почваме да подреждаме дизеловите агрегати. Вече почти е готово. Аз се надявам да напръскаме за поболечки. Две наргиленца. Нали? Много добре. Трябва да се пазим от губите. Сложено е на скарата месото. Скараджията го фащаме в неподходящ момент, но няма проблем, то минава през термална обработка. Стига бе! Прави кефтетата и кебабчетата. И с момента е пауза от събора, защото се наядеме. Часът е точно 11:20. И продължаваме. На BMW събора правим скара и положението е TikTok. Разбира се, най-добрият скараджа е на смяна и няма какво остане. Няма какво се обърка. Няма какво остане. Ги въртех, бе, не ги обръщай толкова рано. Ти и мене не ме учи как да си вършим работа. Ти си снимай там и си таковай. Ето. Пръстите ще си изядете. Пръстите ще си изядете, човек. Айде тук, най-добрата скара. Най-добрата скара на Крушуна. Който разбира, тук се спира. Така. Сега отиваме да видим подаването на газ на дизелите. Ела с мен да гледаме дизелите. Айде. Да кажеш мнение. Още ли? Още! Стига, че ще дойдат и от гражданска защита. Браво, браво! Мали страшно. Гълъб колко? 124!
всички дизели в куп, да могат да завършим и тази категория. Искате ли? Мале, всичко има, братче. И огън, и червенко, и тук имаше зеленко. Айде всички дизели на куп, да могат да завършим категорията дизел. Мамо, що не ги аплодирате? Така се прави пета генерация. Не като събор на Теслите. Дай прекъсвач. Да, съм. Браво, момчета! Дайте сега да разчистиме терена. И ако някой ми каже какво следва, ще съм много щастлив. Това беше... Чакай, не. V8 по-късно. Ти искаш всичко прас. Крас. Това беше за дизел прекъсвач. Това червеното много добра. Много добър звук падеше. Що не ги аплодирате? Така се прави пета генерация. Слушай, дай наргата. Дай малко да пръснем. Ваша реплика, да няма ядък. Ще може да го тия колко искаш. Не, абе май ще ходим пак чуботен. Да мисли пари, да съм пия. Малко да се бъде 36. Седнали сме. Еми, съм на направо с картия, ще върнах. Видиш кой си почиваме малко. Да, биричи, къде си почива, чака мене, малко ще да отворим. Аз само пикам и ще си пия. Стеше. Аз съм доволен от чатрата, да я знам. И бая голема, гледай, не се бутаме трак секси си. Още една маса обаче трябва да си купиме. Защото сега като седнем я заобиколиме, ще ни стигне. Това са минимум още 1, 2, 3, 4, още 5 човека. Хубава е да еба. Ние направим един подкаст, така мога да направим тук. Ей, камерата ще снимам. Само трябва да си купим микрофони. И аз ще взема. Добре. Ама да си той да обстреща може да. Абе, некой ти дали за картофи? Не, аз съм готов. Я само рис с ям. Гоше, кажи нещо, доволен ли си от събитието? Фокусирахме Девин, вече не. Как е наргилето? Много добре. Преди малко дойдоха и ни питаха дали предлагаме наргилета. Тия наргилета само за лична употреба, не предлагаме, но ето и малко отива да се създава. На кантар минава. Това представлява критерия. Измерват колко е висока. Миналата година имаше пясък. Мериха с пясък миналия път. И според това колко сантиметра е пясъка измерват. И колко малко пясък стея с колата и печели. Сега височината измерват цялостната.
Всъщност ето не е много ниско, но те първо видят още по-низки етажи от това, не е много ниско това минава. Това почти не се усети нищо. Поредната 60-ка. Стои 40 литра. 137. Нагласно пясък в момента. Мале. Лип спойлера. Загреба. Направо се щупи. То направо го свали на земята. Легнало. Този човек ще спечели. Много да си погледнете супера. Да, бе, то това е да си. Ама не е този човек. Това е просто само иначе много ще бъде. Я из телефона. Това се нарича мултитаскинг. Това се нарича мултитаскинг. То миналата година взе награда с някакъв допълнителен, мислиш беше. То миналата година взе награда с някакъв допълнителен, мислиш беше. Ама много добра визия. Тя беха дигнали на Крик миналата година, монтираха някакъв спойлер, па са нямаха никакво време. Направо как беше монтирана. Да. Там са ги наредили вече миналите. Много интересен участник имаме с крайно нестандартен модел на марката от пета серия. Ето го. Най-готиният участник. И забава, аз съм Мария.
Главата. Чудесен участник, който сложи въздушното окачване. Айде, полицейки, за Ето това е. Варненски номер. Ево. Сега дали ще върне пак? чудесен участник, който сложи въздушното окачване. Айде, полицейки, за Ето това е. Ами това беше от Стенса. Той има още коли, но мен малко ми омръзна, краката ме заболяха, кръст и ще хода да похапна малко. Ще се видим след малко. Не съм сигурен дали ще снимам. Може би трапезата. Надявам се да са готови с нея, да е сервирано. Какво е то събор без кара и без понички? Имаме си лутеница, салата, картофки, които не са наше производство, но ги взехме от скарата там. Сними на гушето стола. Стола на гушето, понеже човека си е мислил, че ще му вземем на него столчета, ние защото това е наше производство, как видяхте по-рано. Това ще си личи кой е по-вкус. След малко започва същинското приключение яденето. Фрата е сервирана. С това нещо си режа месото. Много е добро. Ние сме за това да се подкрепим. Днес сме на фотогенерация, утре и след малко ще станем да се разходим до водопадите, след като се наядем. Разпалваме въглените за наргилето. Вече ги разпалих. Саши има вкус на скара наргилето. Аз вече ги разпалих. Ето да се разходим из паркинга, да видим какви коли има. 10 минути официална почивка и го победителя. Ще ви запознаем с обстановката. Мамо, спечели! Направим оглед на автомобилите и ще ни разведе, ще покаже, ще коментира. Да. Бай, Стефане, гледай. Истината. Филтрите. Смучи въздух. Уважаеми приятели, след 10 минути започваме крайно интересното дърпане на мъже. Моля да ми обясните регламента, за да мога да съберем отборите. По 5 човека в отбор. Моля, елате тук при нас да се запишете. Кой ще бъде? Кои са тия сега? Много добър звук имаше. Мъдана. Паровете какви са? Как? Вторият отбор е готов. Очакваме трети. Къде е третия отбор? Тая опина и преди съм я снимал.
На BMW събора. Също. Дет май тя закачи и не можа да... Да, липа се е пукнал малко. Много хубаво. Ей, това е рондела, много добра джанта. Много добра, верно, джанта. Тази е много добре направена. Само до джанта ще разбирам. Интериора е много як. Много е як. Мен ме кефи много. Мокета? Тук минаваме покрай 60-ките. Първо мъжете, айде! Ще ги разгледаме всичките. Не знам дали всички ще ги снимам. Мамо! Прецедент! На тази кората и си. Имам същите джанти. Ще да ги монтирам и аз скоро. Кой ще бъде първия? Чакаме пакета да стане готов. Коректно номерата. Кой как се? ЛК гараж с MDN. Джантите. Нашите два варела. Отдолу, отгоре. Жоре, ти какво държиш, бе, брат? Това и преди сте го Жоре, какво ми виждали. крепиш? На BMW събора. Мандалото на Фуко. А това е новата 60-ка на Баицо. Пера. Гълба няма пера. Те отидаха, брат. Мани. Колега, какво ще кажете за Жоре, ти колите? казва? Има и по-ходи. Да, тя в момента моята се прави все пак. Съгласен съм с него, моята в момента се прави. Синята. Трябва да има поне 3 Пакети... Разликата между оригинален и... Гледай. Я? 5 човека. Дупката вътре. Това е оригинален пакет и това е китайски. Мога да ти кажа, че и моя беше така. Китайски. И моя беше така и го изрезах с... Бе, същия. Виж как седи. Това е китайски. Това е Да, ама и моя беше така, седеше. И моя беше така. 1-0 за Русе! Оле, мамо! Айде сега следващите са ЛК гараж мъжете и MDN. Сменете позициите. Край! Нещо хареса ли ти? Тиха, бе! Много коли са недовършени. Ай, пичове! Тя кола Изглежда как е фейсова. недовършена. Изглежда фейсова отпред, Тя отзад беше- вложени са пари доста. Очаквам Тим Русе и Душанска Само сила. радиото е променено. Миналата година имаше и тя Тим май Русе и иска някакъв Душанска сила. За дадат парички. Миналата година Да не объркаш пак посоки. пак участваше в пета генерация. Охо! Тия спениха нещо. Къде са феновете на Тим Русе? Деталче. Тим Плевен и Тим Троян. Добре бе, как е възможно? Просто... Насам момичета. Не беха Владислав Вижте ще къде е центъра. Това много опира сигурно, да я знам. Аз си съм направо гора. Готов ли си? Жорка, готов ли си? Едно. 2.30. Изгаря. Очакваме Тим Русе и ЛК гараж. Ма не мога да падам и вече. Женският тим. Това да иде отзад. Дигитален километраж, всичко. Верно всичко. Аз един път. Виж големите бояджи как го Е, от мене. Абе, ма това така ли е дошло? Не бе, отдеве опрели, цял виж какво стана. Едно. Мали... Зад номера виж. Добре са го скрили. Ама нищо, така е с ниски колеса, какво да направиш? Че хубава, много. Много ми харесва. Край! Тим Русе продължава напред! Натам са фикс петиците. Обаче нищо не разбирам от фикс петиции. А още съм млад за джип. Не, такива гърнета наистина много малеят.
Отивам да видим една 34-ка и ще ходим към Тя е до шатрата. парите. Връщаме се към... Това 34-ка ли? Извинявай, колега. Искам да видиш лоста. Човече... 8 HP. Да, те го питаха като... Виж навигацията. Навигацията и волана. Човече... Но малко при волана е довършено, това не ме кефи. И волана. Ама лоста добре са го напаснали. И аз сега ще ходя от другата страна. Те го питаха като трябваше да подава. Май от 40. Като подаваше... Дан какъв мотора? Вие събрахте на финала, вече бяхте И Еспера. Така, имате още една възможност. 1-0 за Троян. Човек... Финал. Това е 34-ка. Има и навигация. ЛК Гараж и Тим Русе. О, яко. И готин звук вадеш. Айде. Има... 1-0 за Русе. 2, 3. Край. И уважаеми дами и господа, честита победа на Тим Троян! Сега снимаме... Има гърне. Най-шумно. Защо? Защото петата генерация с гърне. Те ли беше срам? На петата генерация ще идва с гърне. Готови ли сме? Я слагам. Не там. Не така. Къде е пръчката? Пръчката са, ако ще е честно и коректно, ще е честно и коректно. Чакай! Дай си тояшката тук. Това много гърне. Аз служете тояшката. Хайде. Андръж са. Давай цялата газ. И това е с гърне. Я задръж, Петре, задръж! Чакай малко. Смисъл. Нещо няма. Чакай. Чакай. Чакай малко. То не е максимума. Още може. А 25 там къде си тия шпорт. Тук ви загледал. Ама не сигурен ли си? Не гледай. Давай ти го към мен да гледам. Това право екран, сега че го изпадна. Дай додолу, Петре! Ти да не мислиш, че съм гледал, бе. Добре, чакай, дай му да мери. Ай, като е рбаб. О, Явре, давай! О, ти искал да стил. Явре, да! А, виж Моника, дай му вика на аутогърне. Явре, стани по средата. Гарнето е! Мале! То гърнето отсъпна, брат, толкова дали кръвна. То съм взриви. Колко? Това даже се запуши. Ай, дизела не могъл да вади звук. Таратанци! Който ми каже, че дизела няма да извади звук, ще го свържа с него. Да ходи застана отзад. И това е с гарнета. Нали? Петре, дай пас, Петре! Падна емката. Бас.
Ти представиш си този човек да го спре полиция. Всичко е наред, този да гледа полицая пак. Това право екран, сега че му изпадне. Дай додолу, Петре! Ти да не мислиш, че съм гледал, бе! Добре, чакай, дай му да мери. Започнахме да прибираме. Това беше нашата шатра. Ето го нашия наргилист номер 1 с целия арсенал. Целият арсенал съм взел. Нашите коли идват, сега ще натовариме нещата. Ще ходим да се поразходим малко, може би до водопадите. И ще си ходиме. Ето, сганахме и шатрата. Леко, пази бронята, човече. Я повдигни отпреде. Максимално навътре. Я. Ето го. Добре.